Междувременно пристигнаха няколко лего поръчки и сега ще ви покажа какво има в тях. Малко танчасти, голям слоп за следващия мок след тази скала. Малките слопове, още по-малките слопове. Тук са inverted 1 по 2 и 2 бройки от големите. Малко сиви, защото винаги трябват. Листенца за дървета. Тук отново имаме сиви. И това е за гъм фрута. Много части. Ще ви го покажа по-натам. Малко стръкове за дръвчетата, които показах. Цветчета за тях. И защо не едно по едно техник брик за дръвчета. Тук имаме една косичка много интересна. И един готин меч. Продължаваме малко с Сбирщайн. 1 по 2 техник брик. Ляв и десен слоп в Dark Tan. 1 по 4 Dark Bluish Grey за скалата и големи слопове имаше някъде тук. Към финала имаме тези високи панели, които, както виждате, се използват доста за вдигане на нивото и 1 по 2 за теренчета. А за финал DC и Marvel Paperbacks, които събирам от тяхното начало. Ако искате да ви покажа останалите, пишете, ако не, здраве да е. До следващия път.